Здравейте, аз съм Shadow Hex и както виждате, днес играме Action Hang хора и продължаваме с Spooky Time, следващото ниво, което мисля, че ще бъде още по-трудно. Вече нивото става Medium и това мисля, че ще ме затрудни доста, но да видиме. Знаете, вече имаме и Hook, там... Така, за бронз за 28 секунди, добре, значи бориме се за бронз. Трябва без проблеми да го вземе бронза. Леле, тука... О, добре, това го направих добре. Фак, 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 фак. Добре, най-накрая го направих и сега се запътваме към финиша и да. Направихме го за 26 секунди, еми... Мисля, че беше добре за Silver, го взехме след 1000 опити и така. Wicked Waves. О, боже мой. Дали това ще бъде трудно? Сега ще разбереме. 23 секунди за голд, мале. Може би ще бъде късо, обърках се. Сега ще видим колко ще бъде. О, фак. Леле, мале. What? Ей, мен, чакай ме. О, фак, тука се прецаках. And finish line, добре. Бронзака взехме. Това, че от началото се прецакахме малко. Но мисля, че добре се справяме. Само не знам последното ниво колко време ще отнеме, защото знаете колко сме взели там. Така. Леле. Тия колко ги мразя по принцип. Просто бедна ви е фантазията. Леле. Добре, това бързо го изкачихме. Аз не знам какво правя, мале, как се изстрелях. Пак. Уху! Е, сега чупихме рекорда, я да видим. Силър го взехме. След този път го взехме, добре. Оп, нещо, не знам защо се бъркам днес толкова много. 24 за гол, добре. Стараваме се за гол да го направим. Който не ми се вярва от първия път, но поне се стараем. Еле, да. Не успях да се кача добре. Водим за сега. Поне бронза е наш. Леле, дали? Дали? Не, фак. Не. Добре. Отново ще трябва да се задоволим само с бронза, за жалост. Но шанс. 5 последно ниво. Tricks and treats. Интересно. Да видиме. Уоо, забих се като пирон. Yeah. Така. Малко се забавих тука. Добре, преднина и най-накрая финиш лайн.
И добре, хора, да продължаваме с последното ниво. За жалост се наложи да снимам този клип на другия ден, нали, точно за последното ниво, така малко странно. Но какво да се прави, продължаваме да видим сега какво ще направим. Трябва да битнеме 32 секунди и 42. Абе като цяло просто трябва да го победиме този. Добре, доктор Кентъни. Fight me, bro, fight me! Яра да видиме колко си добър. Опа. Биеме те, мен, биеме те! Добре! Мама мия! Мари, тук много се забавих! Айде, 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 айде! Уау! Йес! Йес! Направихме го! Хора! Сега ще минимизираме играта момент. Отнело ми е само 10 минути опити. Представете си. То по 30 секунди смятате колко път съм се пробвал, за да мина това нещо. Но отключихме си... Уа, сега... Оу, анимацията? Йес, наш си мен. Я да видим какво ще стане. Трябва да го получиме. Така или иначе. Така, да. Анлокахме го. Ключите отключихме. What? Какво отключихме толкова, бе? Само това. Найс. Имаме и екстра левел. О, супер. Значи, аз чудах какво беше това второто. Отключили сме две нива. Едното е екстра левел. Ключи си отключихме и градче. И сега ще ви го покажа. Ето го. Та остава ни само още един. И... нататък вече скинчета, ако получаваме като ето тази, имаме две скинчета тук, ето така. О, така, визирате просто. Та хора, това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви хареса лайк, така хареса, оставете коментар и се абонирайте за моят канал, за да не пропускате всеки ден. Бори, чак с мен, ще си имаме следващия клип. Чао!